Смяна на масло и филтри на C3 дизел. Така, маслото лесна работа. Отдолу имаме пробка, развиваме си пробката, изтича маслото, отваряме капачката, за да може да върви за всеки случай. Така, масления филтър са го завряли ето тук. Вижда се. Сега кучета трябва да можем да я дръпнем за по-добър достъп. Ето къде се намира това. Между тръбите тук, между маркучите, успяваме да го развием. Сега въздушният филтър се вижда. Ето тук. Развиват се тези болтове. Дигаме и така сменяме. Горивен филтър. Тук. Сега като махнем капака на този, предполагам, че ще имаме малко повече пространство. Какво имаме? Махаме този маркуч. Другия е ето там оттатъка. Не знам дали го виждате, едно бяло чопче има. Да, другия край е там. Развиваме това болче, за да махнем тази шлавка. И тук имаме един болт, който се развива, за да можем да отделим филтъра от стойката му. Не знам от другата страна дали имаше, сега след малко ще видим. Но да, като го развием ще видим как излиза. И след малко ще го покажем малко по-нагледно. Така, ето какво представлява въздушния филтър. Трите болта, капака и се сменя лесно. Така, ето горивния филтър. Сега, когато развием болта от тази дупка, която виждаме, махнем двата маркуча, самия филтър го завъртаме така и полека излиза надясно. Когато излезе, надигаме нагоре тук покрай тази шовка и имаме един кабел отдолу, букса отдолу, кабела го вадим, не е труден, дърпаме една щипка, лесен е. Така, и изваждаме филтъра, слагаме новия по обратния път и тук вляво имаме една помпичка, която задължително трябва да напомпим с гориво, за да може когато я запали да прекара въздух всичко лесно, иначе една камара въртене няма да запали. Задължително помпим и една лека подробност, която трябва да кажем за масления филтър за всеки случай. Така, ето масления филтър има ето този джоб. В комплекта си има опръсен и всичко, излиза си с него филтъра. Така, когато го слагате, той излиза с капачката. Махате филтъра, стария, слагате новия на капачката и след това трябва да видите къде точно трябва да влезе. Там в самото алуминиево тяло има дупка, така че слагате, мисля, че така седеше леко надолу. Сега дали имаш някакъв ъгъл или не е право надолу, не можах точно да го видя, но се вижда дупката, слагате, полека въртите докато хлопне и натискате и започвате да въртите капачката, да стегнете. Това е особеното. И така, тук нищо сложно. Сглавяме обратно всичко и палим да обезвъздушим. Сега, понеже тази помпа не работи, махаме маркучите, слагаме на една от тръбите този маркуч с фуния. Задължително трябва да извадим от самата страна, за да може да излиза въздуха. И наливаме. Когато излезе от другата страна, затапваме, слагаме другия маркуч и вече палим. И накрая да заолим сервизния интервал. Така, даваме на контакт и виждаме, че сме на минус 1600 милисписа. Така, махаме контакта. Задържаме този бутон и даваме на контакт. Така. И вляво виждате цифрите, които падат от 10. Чакаме да стане 0. Така. Махаме контакта и проверяваме. Ето новия сервизен интервал. Това е.